Здравейте! Днеска ще ви покажа 9-ти епизод от нашата поредица с моя приятел. Така, за днешния трик съм избрал един много лесен и интересен фокус, за който е нужно една кибритена кутийка. Взимаме кутийката, както виждате, вътре е празно и затваряне, след което ще пръсим малко и ще звъни. Сами може да видите резултата, монетката вътре. Така, и как става трика? Както ви казах, много лесно. Той кутийката ще въртите малко вътре, по този начин, и тази монетка ще я сложите отгоре. Така. Ето виждате монетката, как е. Но ви ще я пъхте малко по-навътре, за да не се вижда. След което ще покажете, че кутийката е празна. И как става така? Просто като пъхате това, монетката пада вътре и може да покажете монетката вътре. Така, благодаря, че гледахте. Да ви е харесал трика и очаквайте още интересни фокуси. Благодаря, че гледахте.